Айде сега. Вземаш го. Който ти така, като правиш с натиск, трябва да правиш. Малко не мъченци са. Аз натискам. Да не искаш да го боля. Тъй като правиха го болеш, ама така трябва да се прави. Но се обади ме ония лекар. Искам да ти снимам очичките. Така, баба. Добре, който айде, стига се сега. Браво! И ръката в уста. Да, теб ти е приятно, Майя. Виж как млъкна. Шушумига. Шушумига на баба. Хубаво. Душа. Сладур. И какво пееш ти, бе? Какво бе, баба, правиш ти? Баба много не става, като беше. Баба съм сега. Що има на ръчето тук синичко нещо? Те ги будяха. Така ли? Боцкат ли дете? Не, последно пак да ще това направи преди да спиш. Боцкат ти на ръчичката. Ръцете на петите ги всекъде ги будяха. Добре, Чорето снима, баба, бе. Чорето, бе. Тук на гринките има остатък още от вчера, дето малко повече крем си сложила. Да, няма нищо. Няма нужда. Размажи го мъничко с такова. Браво, който. Можеш вече и сам да се справиш. Но след ако има секрет, също ще жългичен разтвор. Бъркаш с една клечка. Не. Не, капваш по-скоро. Няма, ние трябва да капнем и тия капки. Се изкихват. Там, нали, в комплекта има едно такова, с което му вадите бубите от нослето. Ами те ни казаха само да капваме и те изкихват, ако има нещо, но той няма нищо сега. Като гледам. То запълна там, той И сега. да, по-там може би ще се видя. Сега си чистичък. Маймуно. Нагоре чорето гледай, да е. Така. Маймунче. Да те лепиме. Не трудно ти като Това да не се лепне за пъпчето на този памперс. Няма. Толкова навътре ли трябва? Да, нека да пристегна, за да не изпуска. Саш. Какво ми ръчък? Се отраскаш да я сложим ръкавички. Безстрoko. Готов си, бебо, готов си. А капки, ама като ми. Една капка в кото. Не знам къде бяха тя. Да взе. Ама не си бъркай в очички. Не дей в очички. Не си бъркаш. Какво пирам си? Не си бъркай в наследството. Има една капка. То може да се чисти, ама след това. Нека пише там 4-5 дни да му се слага. Чакай да си отвори очите. Даже и в двете мисля, че каза тая аптекарка. Само едното му се взе. Няма нищо. Това е за прочистване. Ще отърва. Абе, ще би сега ще отбере, доколко се дара. Тя че не мога да отворя код. Остави го, то ще се го отвори сам и после ще ме капа. Аз му капнах вече на капчица. Другото ще капва, нали? Ногтенцата му драскат. Само в едното? На другото не съм му капнал, само в лявото. Добре. Той е силен, той се дърпа, виж как